Здравейте, аз съм Ани, както знаете. Аз съм Рая. Днес ще правим клипа от статуса, който написах статус във Фейсбук и сега ще отговаряме на въпросите, които вие сте задали. Първа е Радина Колева. Тя има 4 въпроса. Един от тях е: коя е любимата ви песен? Сета брат е една от любимите ми песни. Забравя да кажеш, че е на Павел Венци. Да. Те хората знаят, ама. Моята е на Селена Гомес, Same Old Love. Втори въпрос. Кой е любимия ви цвят? Зелено и всички останали и не е розово. Да, без розовото. Да. На мен зелено и синьо и всички останали без розовото. И без кафяво. Да, той га. Ама черното, да. Да. Кой е любимия ви влогър? Флапа Бум и Емил Конрад. И аз тъй. Кое ви харесва повече? Кола или фанта? Кола. И на мен кола. Момент. Следващото е от Рени Е. Тя има 2 въпроса. Един от тях е: как сте се запознали? Ти да разкажеш. През лятото беше август, още не бяхме почнали училище и ние по принцип се познавахме от училище, но бяхме само на здрасти. Какво правиш? Само това не сме си казвали нищо. И само от училище, понеже тя беше тя е в моето училище, обаче не бяхме в различни класи. Да, тя беше Г, аз бях А. И сега сме общ клас и няма значение. И станахме на ДП. Да, станахме най-добри приятелки и се запознахме в парка, в Розариума, на паметника. Всички го знаят този паметник, който отказано да говоря. И там се видяхме през лятото и тя ме попита дали искаме да играем. Тя беше с една нейна приятелка. Да. Аз бях с сестра ми, която да похваля, тя в момента снима. И да, тя винаги ще ни снима. И и така се запознахме. От колко време се познавате? В август месец тя го каза, ще стане 1 година, откакто се познаваме. Да, ние се познаваме от повече, но откакто сме приятели. Да. Герито има 4 въпроса. 2 от тях са еднакви като другите. Къде искате да живеете? Аз не знам. Аз искам да живея в Барселона, в луксозен апартамент или къща, близо до Камп Ноу. Имате ли брат или сестра? Не. Да, тя снимам в момента. Радина Йовчева! Тон оператор! Коя е любимата ви песен? Казахме го. Кой е любимия ви цвят? Казахме го. Да, и това беше. Надяваме се да ви е харесало клипчето. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала ни и да. Бъба! Чао! Чао!